video about the RIPLEX project, an open cooperation between several universities, 5 universities in Europe, about the remote labs integration. We will talk about the remote labs, all the efforts that we are developing inside the project. We are 5 different partners inside this project. First one is the UNED, the coordinator. We are the Spanish University for Distance Education, and we are mainly devoted to the part of the general electronic labs and the remote access of the users and the students to this remote lab. We have another 4 partners. One is the Cork Institute of Technology, and the other one is the Graz, one Austrian partner, that is the Graz University. The 2 last partners are the Bulgarian ones. One is the University of Sofia, and the other one is the Plovdiv University. The last 2 are the ones that will be developing during the several minutes regarding his practical labs. For example, with this very expensive professional software, Cadence, as it is the case, or with all other laboratory practices, this is one opportunity for practice, but very flexible. The students can work from home. It is real open learning. Здравейте, аз се казвам Елица Гиева и съм редовен докторант в катедра микроелектроника към факултета по електронна техника в Техническия университет София. Участвах в разработването на лабораторните упражнения, които ще се провеждат дистанционно в рамките на проект RIPLEX. Cadence е софтуерен пакет за проектиране на интегрални схеми, който се е утвърдил като световен стандарт в сферата на микро- и наноелектрониката. Той се използва от водещи фирми в света, като Oracle, IBM и други. Методът за проектиране е базиран на стандартни клетки, като позволява топ-даун и ботъм-ъп методология. След като стартирате програмата Cadence, може да преминете към изпълняването на поставените задачи от упражнението. Първата част на лабораторното упражнение започва с начина на стартиране на програмата, как да си създадете собствени библиотеки и как да изчертавате схемите, за да преминете към следващата част на упражнението, а именно симулациите. Използваната технология за лабораторните упражнения в системата Cadence е 0,35 микрона. Втората част на упражнението е свързана с различните симулации и типови анализи, които трябва да направите. Първо се използват идеални елементи при изчертаването на схемата, която ви е зададена в началото на упражнението. Прави се постоянно токов анализ спрямо промяна на стойността на активния товар. После се прави променлив токов анализ и се следи как работи схемата при различни честоти на входния източник. След това преминавате към направата на времеви анализи. Следващата част от упражнението повтаря предходната, но се използват вече реални елементи вместо идеалните. Всички анализи на схемата се повтарят отново с вече заменените от вас елементи. В третата част на упражнението трябва сами да си създадете символ на изследвания елемент и да замените елемента от схемата с вече създадения от вас символ. При създаването на символа ще трябва да направите и лейаут на елемента, след което отново трябва да направите различните типови анализи на схемата. Като приключите с тази част от упражнението, се преминава към сравняване на получените резултати при идеални, реални и създадените от вас елементи в схемата. Следващата част е направата на параметричен анализ.
при различни зададени схеми за изследване и анализиране. Последната част на упражнението е как се прави лейаут на кондензатор и различни типове транзистори. Как да ги изчертаете слой по слой и след това да направите нужните проверки, за да проверите дали създадените от вас елементи работят правилно. Здравейте! Казвам се Росен Радонов и съм главен асистент в катедра микроелектроника на факултета по електронна техника, Технически университет София. Аз съм системен администратор в ЕКАТ лаборатория, където ще се провеждат дистанционно лабораторните упражнения в рамките на проекта RIPLEX. Поддържам системата за автоматизирано проектиране на интегрални схеми Cadence и съм разработил дистанционен достъп до нея. За да може да се осъществи дистанционна връзка с ECAT лаборатория, е необходимо да се инсталират продуктите Secure Shell и Xming, които са безплатни. След това трябва да се извършат необходимите настройки. Стартира се Secure Shell и се извършва тунелиране на дисплея. Това става като от менюто Edit се избира Settings. После се избира Tunneling в лявата част на прозореца. След това в дясната част се маркира полето Tunnel X11 Connections. Следва тунелиране на фонд сървъра. В същия прозорец се натиска бутона Add и се появява следващ прозорец, където се попълват необходимите данни за порт и хост и се натиска OK. Записват се настройките, като се избира от менюто File Save Settings. Тунелирането е валидно от следващата сесия. Затова, ако се правят настройките, след като е установена връзка с сървъра, е необходимо да се рестартира Secure Shell. Следват настройките на Xming. Стартира се Xlaunch от мястото, където е инсталиран Xming. Без да се променя нищо, се натиска Next. Отново не се променя нищо и отново се натиска Next. Попълват се настройките за Remote Font Server If Any, където се записва 127.0.0.1 и се натиска Next. След това се запазва конфигурацията с Save Configuration, записва се конфигурационния файл на достъпно място, откъдето после ще се стартира Xming. Файлът трябва да бъде с разширение Xlaunch, което е по-подразбиране. Secure Shell трябва да се стартира винаги преди Xming. Well, basically, Plovdiv University has a laboratory and some tasks about telecommunications and also wireless communications. So, for our students, we have prepared several tasks which involve experimenting with the telecommunications kit. This telecommunications kit actually simulates a real base station like all the mobile operators. By providing a way for students to connect to our laboratories and really using them for their lectures, for their studies, we actually also help the organizations to spend less money. This video is going to explain the research done in Plovdiv University within the RIPLEX project. Plovdiv University is the largest humanitarian higher educational and research establishment in South Bulgaria. Plovdiv University delivers degrees on most disciplines including computer science and information technology, physics, chemistry, mathematics, humanities, arts and letters. The target of the RIPLEX project is to offer remote access to already existing laboratories. Well-equipped technical laboratories cost often a lot of money, and many universities and organizations do not have enough funds to equip laboratories in different fields of the science. Plovdiv University offers a remote laboratory for performing tasks in the field of mobile telecommunications. It provides the students with real-life simulation experiments, which show the characteristics of different antennas, gives them the possibility to draw radiation patterns diagrams, to measure and study standing waves, to identify signals to noise ratios, etc. These are crucial to properly understand the physical and theoretical characteristics of the building components in a telecommunication system. The course Wireless Communication Systems gives the students an overview of the characteristics of different types of antennas used in wireless communication
and the wave propagation in mobile communication. The course is web-based and is implemented in the performance support system DeepSail. The instructional design of the DeepSail courses was based on the principles of performance support system. DeepSail is an integrated electronic environment structured to provide individual online access to the full range of information, guidance, advice, data, tools, and allowing the user to perform the task with minimal external intervention and assist in convenient time and place. The proposed solution integrates the advantages provided by DeepSail, which is compliant with international standards for web-based training, and a new approach for providing remote experiments on training equipment. The remote access to the laboratory equipment is carried out by external antenna switching controller board, which is developed and proposed by your team. The telecommunication kit at Plumvit University is controlled by a special software developed by the kit's manufacturer. All operations performed during the experiment can be performed through the software. By providing a remote desktop access to the dedicated machine via VNC, Plumvit University provides the interface for remotely performing the telecommunication experiments. VNC allows the client software to be integrated through a Java applet into web pages. Through this integration, students do not need to install client software on their working machine, but only need a Java plugin for their browser. En el departamento intentamos que los estudiantes puedan disponer de un gran número de laboratorios remotos, lo que significa, en particular en este caso, es que los laboratorios son físicos, son reales, no son ninguna simulación, pero son de acceso remoto. Y en este momento tenemos, en ese sentido, laboratorios de electrónica básica, laboratorios de electricidad básica, algún tipo de laboratorio de hidráulica, que están siendo utilizados en las asignaturas y que, como luego comentaré, alguno está además utilizado en algún proyecto europeo. A la vez estamos intentando desarrollar con éxito, para algunos de los casos, laboratorios físicos de acceso remoto que traten el tema de los microprocesadores o el tema de la arquitectura de computadores. Otra de las líneas de investigación muy relacionada con todo esto es poder dotar cada vez más a esos laboratorios de una serie de componentes que hagan mayor su poder de ubicuidad. Lo que buscamos con todas estas características es una serie de beneficios para nuestros alumnos y en general para cualquier estudiante que pueda estar interesado en este tipo de prácticas. ¿Cuáles son esos beneficios? Fundamentalmente los beneficios serían que pudieran acceder a un laboratorio físico real desde cualquier plataforma, en realidad desde cualquier sitio, y que pudieran también acceder en cualquier momento. De esta forma, todos los alumnos que utilicen estos laboratorios pueden obtener esas competencias prácticas que son esenciales en cualquier carrera de ingeniería. Me gustaría citar el proyecto RIPLEX. El proyecto RIPLEX es un proyecto que dará lugar posiblemente además a un máster en el cual la parte práctica, diríamos, de contenidos de muchas de las asignaturas se basarán en distintos laboratorios remotos que con el mismo planteamiento están diseñando o están ya utilizando toda una serie de universidades. Como un buen ejemplo de esta colaboración podemos hablar, por ejemplo, de la Universidad de Graz en Austria o del Instituto de Tecnología de Cork en Irlanda.